Здравейте! Аз съм Spaceman. Тън. Окей. При мен е ерор. И правим... Ох, че гадно почна да цепи. Окей, трябва да изтрия някои глупости от компа. Ще ги изтрия с малко. Чипок, откъде имаш такива работи? Някой често трябва да си махна тези шапака, ще плагва. Там. Ох, и аз май ще го махам. Ще почвате. Така. Виждате го хора. Аз съм вишмака. Вишмака съм печага. Летва! Я по-голям. Аре! Добре хора. Ако съм лефтал, изключим са Майнкрафта автоматично. И пичния бък е тук. Айде ми. Много тъпо човек. Случваме са Майнкрафта автоматично. Извинете, ма че ще спра те изчерпа. Записваш? Да. Добре, разбира се. Алелуя. Може да снимам малко по-малко 10 минути, ама в момента сме в моя сървър с ерор. Смяла сървър на Гошо, затова. Да, ние сме в моя сървър. О май гад, там още айрон ли има? Ай си кир. Ах, че цепи гадоряна. Извинете. Малко съм нервя, че цепи много. То с фрапс просто се мъча. И от фрапса. Вярва от фрапс. От фрапса е. Глей, още айрон. Не. Глей, пак ме свърли от Майнкрафта. Било ли такова нещо е? Ай кажи ми. Град! 2 секунди ме свърля от Майнкрафт. Това е невъзможно. Възможно е, на мене ми се случва даже по-малко. Значи влизам в Майнкрафта. Майнкрафт has crash. И на мен има краша. Изчезна се и тъй чихичко, крочичко, като най-голямата газинца. И чао. Чао ми казва Майнкрафт. Окей, сега няма правя. Всъщност, кога ще се опитам доста да примахвам лага. Сега вече не изглеждам като луд да си говоря сам. Човек. Чакай, взех 14 айрон тук. Човек не изглеждаш като луд, ама хората, като записват с кого мислиш, че си говорят. Например, с други хора. Например, когато знака записва, повечето пъти такова с дъплей. Много малко пъти има. Не, да, и с някои други хора, а не те да си говори. Здрасти. Какво да направя, като не всеки път всички са на линия, какво да направя? Хората не ме мислят все пак за луд. Да, някакъв ти написа, че си много готин. Да. Това не бях аз. Проверете. Хора, пак ми се изключи Майнкрафт. Аз не мога да записвам с Spaceman, защото през 5 секунди ми се изключва Майнкрафт. Какво е? Ще цепи. Хора, извинявам се за цепенето, много гадно. Ще гадно заби.